Здравейте, Ютуб! Аз съм Бърт Антон на 9000 BG. Днес искам да ви покажа моето развитие в League of Legends. Следващия клип ще бъде на Minecraft. Mount Victories. Не съм побеждавал винаги. Така, чайте съм така. Онет, които съм си купил, ето ги. Все пак съм 10 левел. Нормално е да има толкова малко герои. Мастерите ми. Ако сте фенове, ще има още клипове. Даже когато се бия. Всякъде едно и също. Руните ми. Ето ги. Тук са ми руните. Ще имам по-дълги клипове. Но в играта се пише бахах, ако искате да ми потърсите. До края на... Чайте са. До края на тази седмица са тези герои безплатни. Така ги дават. Айтърн, Варус, Зилиан, Зирам, Джорс, Касадин, Ренгер и Синдра. Аз не играя с тях. Аз просто си купувам. По-късно ще си купя и този герой тук. Той е герой, но има малко, сещате се, пари за това. Всъщност, скиновете ми, само на Гарен имам и командо Гарен само, който съм си купил скин спечелен. Нямам просто какво друго да ви покажа. Да. Значи, това ще бъде за клипа. Съжалявам, че е толкова кратък. Но следващите клипове ще бъдат повече. И, значи, това беше от мен.